Днес той ще играе в Fortnite и ще направим едно предизвикателство. Кой ще умре последен? Да. Който умре последен, печели. Нека да започваме. Да скачам. Аз мисля да скачам ето тук. Трябва да измислиме кой загуби, какво ще направи. Това вече е прекалено. Ще изпия една чаша на екс вода. Ти пък. Айде 3. Добре, 3. 3 чашки на екс вода. Хора, стискайте палци за някой от нас. Надявам се да спечеля. Ти пък. Играл съм 5 години. GTA и това. Ти искаш да спечелиш. Аз не играл от много време. Даже не мога с клавиатура да играя. Играм от 2 дена. От 2 дена с клавиатура и мишка. Да. Хора, абонирайте се за канала с камбанката и оставите един мощен лайк. Субзиро си намерих тук в честовете. Сега ще се качи малко нагоре. Да взема оръжие. Заден пистолет. Това видял го. Давай, бързо. Отвънка. Браво, бе. Първи кил. Браво, бе, Филипс. Ето сега дойдохме тук и се надяваме в този чест да има метки. Защото съм на 60 кръв. Това пак ще ни свърши работа за щит. Така. Стрелят. Нищо. Нека да ходиме да видим, да направим малко килове. Абе ти за сега имаш един кил. Да, но се надяваме да имаме повече. Аз не се надявам. Някой се опитва да ограби банка. Аз го видях. Влизай вътре. Аз трябва да си намеря метки. Абе, имаш силни оръжия, отивай, бе. Ще ме убият. Нема на то убият спокойно. Това не мога да ти върши работа. Май. До 5. Добре. Да, отивай да го убиеш, бе. Искам да съм на фул кръв. Абе. Някой ще пусне пинтор. Ето, сега ще те треп. Слабак. Както видяхте, аз загубих. Един човек си убил. Да, имам един кил и съм 52. Ето, завърнахме се. Сега той ще играе от джойстик, защото не може да играе на клавиатура и мишка. Нека да започнем. Да започваме. В тази гора, която кацам, има много хубави оръжия там. Тук. Стискайте палци да загуби.
Ти на втори ден играеш и вече си мислиш, че си намерено. Сега ще снимам аз. Така. Ние забрахме да се представиме. Аз съм Ангел. Аз съм Симон. Той е Симон, да. И се абонирайте и за моя YouTube канал. сега ще видим какво ще направи Симон. Ще те победя, това ще направя. Надяваме се да загуби. Ти си убил един човек и се умря. Да, но Спря ли? започнах пак. Що не взе минитата, бе? Защото аз се пия мините. Не са мини. Бебе. Сега ще отивам. Там да търсим хора. Че ако няма и умре лошо. Не ми се пие вода. По-скоро не искаш да загубиш. И така става. Абе, ако се хвърлиш от планината, какво ще стане? Ще умра. Нека да пробваме. Не искам. Да, знаете, че не сме най-големите прота. Дай тук, ще умра. Ръкавици. Субзиро, бе. Съм взела. Няма хора. Ако умра, лошо. Да започваме. Първата чашка. Дай. Камерата ни се изключи. Нямаше батерия. И Аз умрях 48. умря 48, така че Аз печеля. победителя е Симон. И нека да ходим да направим предизвикателството. Втора чашка. Ще ми се наду корема. Втората чашка. Давай, Ще да. повърна. Давай. Next. 3, 2, 1. Но. Тата чашка. Ще не ще ми се пасна корема. Тата чашка. Да ме боли. Давай, последната Но чашка. да се надяваме, че другия път ще измислим по-хубаво предизвикателство и може да спечеля и аз. Давай. Ама важното е да се абонирате за Канала. канала, ако искате да имаме втора част. Сега да започваме. Давай. Next. Браво, мъжки. Чао на всички!